От въвеждащата лекция за същността на изкуствения интелект разбрахме, че тази технология има два основни клона – основен и генеративен изкуствен интелект. В тази лекция ние ще се спрем по-подробно на същността на основния изкуствен интелект. Аз съм Артур Кордон, президент на компанията Кордон Консалтинг и автор на поредицата "Перспективата изкуствен интелект". Кои са въпросите, които ще разгледаме днес? Ще започнем с някакво определение за основен изкуствен интелект. Ще разясним въпроса как основният изкуствен интелект функционира, на база на какви методи тези уникални функции могат да се реализират, каква е кратката история и накрая съвсем накратко ще се спрем с едно много общо сравнение между основния изкуствен интелект и тази нова форма, генеративен изкуствен интелект, с която предполагам, че повечето от вас са запознати. И тук аз също съм избрал една иконка, която да характеризира този тип изкуствен интелект. И след многото опции, аз предпочетох да избера иконката, която характеризира едно от най-сложните приложения на основния изкуствен интелект – автономните автомобили. Да започнем с слайдове, които предполагам ви са познати от първата лекция, с която ние също започнахме с дефиниции. И тези дефиниции са същите, защото те отразяват същия ефект. Именно, че изкуственият интелект е клон на компютърните науки, който изучава свойствата на интелигентността чрез синтезиране на интелигентност. И това беше ранната фаза на основния изкуствен интелект, но както дискутирахме и в първата лекция, появи се една нова, много по-точна и адекватна дефиниция на IBM от ноември 2024 година, която дефинира изкуствен интелект, в случая основния изкуствен интелект, като технология, която позволява на компютрите и машините да симулират начин на обучение, разбиране, решаване на проблеми, вземане на решение, креативност и автономност на човека. В случая, което е основният плюс на тази дефиниция, е, че тя характеризира колкото се може по-точно и по-широко, прави един такъв много труден баланс с възможностите, които изкуственият интелект предполага и дава начин да бъде различен от всяко друго решение, технологично решение. Да отговорим сега на основния въпрос, след като имаме тази дефиниция, защото, както и говорихме на предната лекция, дефинициите те са добре за пред една научна аудитория, винаги се почва с някаква дефиниция, но което в реалния живот е по-важно, е да разберем как да различим това, което дефинираме в живота. И затова минаваме към важния проблем за основните функции на базовия или основен изкуствен интелект. И те са много като функции, но определено са групирани в 4 области: машинно обучение, предсказване, разсъждаване и решаване на сложни проблеми. Съчетанието от тези 4 функции дава от една страна гъвкавост, от друга страна сила, за да могат да се решат тези сложни проблеми. Но да минем една след друга
към съответните функции. Първата функция за машинно обучение, или по-точно бих казал самообучение, дава тази възможност една система за изкуствен интелект да не се налага да бъде програмирана, а тя сама да се научи да разпознае някакво явление и за да може след това или да го контролира, или да ни помогне да го обясним, или най-важното да го оптимизира. Три са основните метода за самообучение, които позволяват една система за изкуствен интелект да има тази възможност. Първият начин на обучение е този, който ние, хората, използваме с години наред. Как ние се обучаваме? Именно чрез учител. Чрез тези над 10 години в образованието, за някои от нас почти 20 години, които ни позволяват постепенно да акумулираме широк клас от знание, а вече в последната фаза това знание е много профилирано, професионално знание до детайли. Как това знание, наричано в изкуствен интелект като контролирано обучение, се извършва? И в случая ролята на учител се запълва от данни. Данни обаче, на които ние знаем тяхната същност. Ние знаем, когато подадем вход от някакви данни, какъв е точно изхода. И така, подавайки хиляди, а понякога дори милиони двойки вход-изход, ние чрез многото методи, за които ще стане въпрос след малко в тази лекция, ние позволяваме да се направи математичен модел, чрез който изкуственият интелект, този модел, с това машинно обучение да може или да предсказва, или да класифицира. Чудесно! За съжаление, в голяма част от данните, в реалните данни в живота, ние нямаме този лукс. А това е много скъп лукс. Тези стотици хиляди, милиони двойки от данни вход-изход да бъдат идентифицирани. Какво да правим тогава, когато ние не знаем нищо за данните? Слава Богу, изкуственият интелект, основният изкуствен интелект, разполага с няколко метода, които ни позволяват да разберем какво групиране има вътре в данните. Тоест, дори тогава ние можем, какви клъстери има вътре в данните. Това е най-грубата форма, за която всеки може да разбере. И това е така нареченото неконтролируемо обучение. Дори ние имаме и решение, когато нямаме и данни, а имаме проблем, за който знаем каква е целта и имаме някакво мнение как да подкрепим обучението, когато се доближаваме до целта, и как да накажем обучението, когато се отдалечаваме, когато то не е успешно. Или това съчетание между награди и наказания не позволява да реализираме така нареченото форсирано обучение, което напоследък стана изключително модерно. И в края на краищата това е начина на обучение, по който всеки от нас се е научил как да ходи. С проби и с грешки. И докато при нас хората тези проби и грешки да са били не повече от десетки, най-много стотици пъти, компютрите ни позволяват тази тъпа идеология на проби и грешки да се реализира милиони, дори милиарди пъти. И по този начин ние позволяваме да решаваме много сложни системи.
предполагам, някои от вас са чули, че през 2016 година Google, или по-точно едно поделение на Google, DeepMind, успя да победи най-добрите играчи на изключително трудната игра Go, китайска игра Go, много по-трудна от шаха. И начина, по който те победиха, беше именно чрез форсирано обучение. И чрез форсирано обучение са между игри, между множество компютри, които се обучават на практика от загубите, заемно, паралелно се обучават от загубите на множество компютри. Така, значи, изкуственият интелект, едно от основните му предимства е начина, по който той може да се обучава автоматично. И това машинно обучение става или чрез учител контролирано, или без учител, но с данни, когато той може да групира данните, или дори без данни, с форсирано обучение, правейки проби и грешки огромно количество пъти. Втората много важна функция на изкуствен интелект е функцията да предсказва и дори прогнозира. Дори някой от гурутото на изкуствен интелект казва, че предсказването това на практика е висша форма на интелигентност. И на практика в биологическата еволюция предсказването е фатално за преживяването, защото или съответният животински вид предсказва точно кога ще бъде нападнато, как ще се скрие от даден враг и така нататък и преживява. Така и тук в човешкия свят предсказването е много важно, за да може да вземаме каквото и да е решение. И аз тук давам пример, и то давам пример от мои лични проекти, за да илюстрирам колко важно е това. В горната част на този слайд показвам как се предсказва качеството на тоалетната хартия. Защо съм избрал този пример? Което е едно сложно нелинейно уравнение, което обаче се разбира от специалистите. Това е големия плюс на тази технология на този метод на изкуствения интелект, наречен генетично програмиране. Що съм подбрал примера? Той е от пандемията 2020 година. Както навсякъде по света, някъде през пролета, април-май 2020 година, се получи огромен дефицит на тоалетна хартия. Компанията, която тогава аз консултирах, е една от големите компании, може би дори най-голямата в Съединените щати по производство на хартия, включително и тоалетна хартия. И за няколко седмици търсенето на тоалетна хартия нарасна с над 70%, което означаваше, че трябваше възможно да се ускори производството и да се намери всеки начин на забавяне, да се елиминира, да се ускори. Един от начините беше вместо качеството на хартията да се вземе някаква част от хартията, да се отиде, да се изследва на лаборатория, на разтегливост и така нататък, което рязко забавя процеса. А тук ние с помощта на тази методика на изкуствения интелект за предсказване на качеството на хартията чрез параметри като температури, дозировки, както се вижда тук, да можем, които тези температури и дозировки ние ги имаме всяка минута, за да можем по този начин да елиминираме този бавен лабораторен анализ на качеството на хартията и по този начин да ускорим целият процес, който и направихме, за което авторитета на групата за изкуствен интелект се повиши значително. В долния пример, който давам, дори той е с още по-голям икономически ефект,
Защото той е от основната компания, в която аз израснах като специалист по приложение на изкуствен интелект Dow Chemical. Това е най-голямата химическа компания в Съединените щати. И като всяка химическа компания, те има и огромни разходи за суровини. Средно 5-6 милиарда долара на година. И всяка възможност една суровина, цената на една суровина да бъде предсказана точно, колко се може по-точно напред, с по-малка грешка, дава възможност да се печелят огромно количество пари. И тук давам и пример за именно такава прогноза за една от цените на суровини, която е с грешка няколко процента и общо за над 50 такива суровини ние направихме прогнозни модели, с които общо взето се прецени, че печалбата е над 100 милиона долара. И не случайно давам тези примери и с тези параметри, защото това е областта на изкуствения интелект. Това е функцията, която най-ярко дава и възможността за добавена стойност. Третата функция, много важна, е как разсъждава изкуствения интелект. Функцията за разсъждение на изкуствения интелект. Тази функция не е толкова развита, както функциите за обучение и за предсказване, и тепърва се появяват много възможности и както ще видим в следващата лекция, тук особено напредват възможностите в областта на генеративния изкуствен интелект, но и основният изкуствен интелект също дава възможности или чрез директно вкарване на експертното познание. И тук това е една стара технология от над 30 години, наречена експертни системи. И това ми е първият голям проект, между другото, в Dow Chemical 96-7 година, когато започнах в тази компания. И този проект също беше свързан с много сложни аларми в огромните епоксидайзери на компанията, защото това експертно знание от над 20-25 апаратчика в една огромна командна зала дава възможност, като се получи труден момент, като се получи една лавина от хиляди аларми, да може тези апаратчици в рамките на секунди да локализират къде е проблема, защото ако те не могат да сторят това в една сложна химическа инсталация и се наложат да спрат химическия процес и бавно да го анализират, това означават огромни загуби, над десетки милиони долара. Също ние напоследък една нова технология, наречена граф на знанието, дава възможност основния изкуствен интелект да постепенно и генеративния изкуствен интелект много по-точно и много по-точно да обхваща структури на сложни решения. Последната, четвърта функция на основния изкуствен интелект е неговата възможност да решава сложни проблеми. И тук той може да решава широк кръг от проблеми, но аз се фокусирам върху два. Един е от изключителна важност за бизнеса. Бизнеса иска да бъде оптимален, защото когато той е най-добър, това автоматично решава проблема за конкурентоспособността. Всеки иска да бъде най-добър, всеки иска да елиминира конкуренцията. Това обаче не става така лесно. И доста често алгоритмите, които трябва чисто математически да насочат, да настроят производството или цялото функциониране на една компания към оптимума, не могат да го направят заради ограниченията на класическите алгоритми. И тук
изкуственият интелект, както ще разберем след малко, дава няколко метода, с които да се достигне до големия оптимум, до така наречения глобален оптимум. И друга много широко разпространена форма на решаване на проблеми е така наречената кластеризация след проблеми. И тук давам пример за анализ на един от големите бизнеси на Dow Chemical след голямата рецесия 2008-2009 година, когато на база на 42 фактора икономически, най-различни фактора, един от големите бизнеси, един от президентите на големите бизнеси искаше да анализира кои са основните фактори, които позволяват да се подобри този бизнес. Между другото, подобен ефект настъпи след пандемията, защото там имахме едно разклащане на системата в началото на пандемията и след това в излизането от пандемията. И цялата тази нарушена динамика довеждаше до големи флуктуации и до големи разлики в значимостта на тези фактори. 4 основни функционалности, които позволяват, както ще видим след няколко слайда, изкуственият интелект постепенно да излезе от бутилката в научните лаборатории, да навлезе в практиката и особено в Съединените щати да стане решаващ фактор в икономиката. Но възниква въпросът, добре, как става тази магия? Кои са методите, които позволяват тези 4 магически функционалности да бъдат реализирани? И тук давам списък на част от основните методи на изкуствения интелект. И аз няма да ги разглеждам в подробности, ще минем само някои от тях, особено ще се спрем на първите 2, които са най-популярни. Най-популярният метод, с който основният изкуствен интелект е започнал, още с първата си публикация, с първия опит през 1943 година е да се моделира неврона. Неврона е основната клетка в мозъка. Както и говорихме в първата лекция, има средно 86 милиарда неврона в нашия мозък. Защо се започва? Една от причините, естествено е, че да се насочим към неврона, е, че той е в основата на нашия мозък. Но другата причина е, че той е относително лесен за математично моделиране. В горната част на този слайд съм дал структурата на един биологичен неврон, който има съответно входове, дендрити и изходи, синапсиси. И по този начин от тези входове те минават, сумират се в ядрото на биологическия неврон и там той се активизира над дадено ниво. Това му е биологическата характеристика и изпраща съответно сигнали, външни сигнали единствено, ако той премине някакво ниво на реагиране. И тази относително лесна възможност да се симулира биологическия процес в цифров вид отваря вратата и една от причините за това е същността на биологическите неврони, предаване на информация на биологическите неврони, защото анализът показва, че когато 2 неврона се комуникират, ако връзката между тях е силна, тя подсилва нивото на синапсисите. Ако е слаба, тя намалява, в един момент изчезва. Така на практика е структурирана нашата паметна база на
този тип отношения. И тук как това се трансформира в аналитичния вид, в математичния модел, често и връзките между отделните неврони на практика се реализират с силата на тези връзки, с числа. И тук стигаме до основната функция на този метод, така наречените невронни мрежи. Когато ние правим една мрежа, която в най-елементарния си вид, нарича се персептрон, има структура от 3 нива. От входно ниво, това са параметрите, които ни интересуват, и изходно ниво, това, което ние искаме да предскажем. В примера, който дадах преди няколко слайда, да предскажем качеството на тоалетната хартия, това е Y, а пък хиксовете, това са параметрите на технологичния процес, температури, дозировки и така нататък, с които ние захранваме. И ние правим един сложен модел на база на връзките между хиксовете и Y. И понеже той е сложен, за да реализираме необходимата сложност и нелинейност, защото тези връзки не са прости, затова и се налага да използваме невронни мрежи, ние слагаме едно допълнително, така наречено скрито ниво. И там слагаме такъв брой неврони, които да са адекватни на обективната сложност на този процес. И по този начин започна да функционира изкуственият интелект в невронните мрежи, особено след 1986 година, когато се разработи алгоритъма за трениране на този тип невронни мрежи. За съжаление обаче, с тази структура невронните мрежи не могат да се справят с по-сложни задачи. Например, с тях ние не можем да анализираме изображения, защото изображенията съдържат много хиксове. Всяко изображение се на практика разлага на пиксели и за тази задача вече беше необходимо да се направи следващата стъпка на една по-сложна технология, която пак се базира на неврони. Но този път количеството на невроните е на порядъци по-голямо, отколкото на класическите невронни мрежи. И затова тази нова технология, различна технология, се нарича дълбока невронна мрежа. Тя вече позволява на база на това огромно количество неврони и с различни структури и архитектури, тя позволява задачата за анализ на изображения да се раздели на няколко нива, на няколко слоя. Например, ако искаме да анализираме тази снимка на това котенце, ние първо започваме с пикселите в трите цвята, да кажем, и след това вече, за да го отличим, примерно, котето от други животни, от хора, от един автомобил, ние имаме 3 нива на невронни мрежи. С първото ниво, първият скрит слой, само идентифицираме линиите и ръбовете, най-простите конструкции. На втория скрит слой вече с много по-сложни структури. И в третия вече с частите на обекта, примерно ухо, очи и така нататък. Та по този начин, с тази технология, се реши и проблема за по-сложни приложения на изкуствения интелект. И както ще видим в хода на историята, това и доведе до този бум, който настъпи след 2012 година с възможността, която се показа, че с помощта на дълбоките невронни мрежи изкуственият интелект
може да диагностицира по-добре от човека. И оттам нататък се заинтересуваха технологичните гиганти, най-вече Google, и се отвори вратата, масовата врата за нахлуване на изкуствен интелект към бизнеса. Следващата технология е дървета за решение, която аз няма да се спирам тук на алгоритми и така нататък, но тя има широка приложимост, защото на практика една таблица от числа може да бъде диагностицирана като едно дърво за решение. И по този начин да се вземат автоматични решения за инвестиране, за отпускане на заеми, за стратегически бизнес решения, за анализ на отлив на клиенти и така нататък. Това е област с широка област за приложимост. Ще се насоча към любимата ми технология на еволюционните алгоритми. Една част от тази технология, генетично програмиране, аз ви илюстрирах с примера за предсказване. Но защо е силна тази технология? Защото тя позволява да се генерират модели на база на конкуренции между много модели. Тук работим с една начална популация от много модели, които се бият за някакъв критерий за качество. Примерно да имат най-висока корелация. И вече най-добрите модели им се дава възможност да имат повече и повече копия или деца. И вече с тези копия, тук е тънкият момент, се правят генетични вариации, мутации или кръстоски между тези модели и така нататък. Отново, няма да се спирам в детайлите, но запомнете едно, че това позволява автоматично да се генерират решения на различни структури на база на автоматична конкуренция. А няма по-силен двигател или по-трудна преживяване от след конкуренцията. Затова и решенията, които се генерират от еволюционните алгоритми, са едни от най-добрите. За съжаление, все още генеративният изкуствен интелект е далече от този метод на основния изкуствен интелект, но една от причините е, че този метод изисква популация от хиляди решения, а сега едно решение на генеративния изкуствен интелект е свързано с трилиони параметри. Просто моделите са огромни. Но постепенно с развитието на технологиите ще се стигне и до еволюционните алгоритми, които ще позволят тези решения да бъдат максимално добри. И голяма част от основния изкуствен интелект се базира на нашата биология, на биологическите алгоритми. И тук има два важни метода, с които ние може да оптимизираме, които се базират, едните са базират на принципа на търсене на колонията на мравки. Установи се, че този алгоритъм за търсене на най-краткия път на колония на мравки никой не може да го бие. И след дефинирането на този алгоритъм, изследването му в началото на 90-те години на миналия век, това е един от важните начини ние да намерим най-краткия път. Това е една част от алгоритмите за вземане на решения на GPS системите, между другото. Друга опция е и анализирането на начина на летение на птиците. И по този начин също има няколко типа много ефективни алгоритми за намиране на глобален оптимум. Така че почти всичко е впрегнато, така да се каже, цялата природа, еволюция, за намирането на ефективни решения на изкуствения интелект.
И последната технология, на която ще се спра, която има две части. Тя стана модерна преди 25 години и с началния вариант за намирането на така наречените интелигентни агенти. Интелигентни, защото това позволява да се направи едно изкуствено същество, бих казал, с което да може да действа само, то да е автономно, да може да взема решения. И обаче тогава начинът му на вземане на решения, говоря за преди 25 години, беше много ограничен. Той беше куп от правила от рода на такива прости правила, защото една от областите, в които той се използваше договарянето на цени автоматично. И аз съм имал проект в Dow Chemical именно в тази насока. И сега, когато нещата опират до малък брой прости правила, той работи. Обаче се установи, че живота е много по-сложен от тези прости правила, поради което този начален опит за интелигентни агенти не доби не беше много успешен. Сега обаче, както ще разберем в следващата лекция, с появата на генеративния изкуствен интелект и особено на най-масовия носител на генеративния изкуствен интелект, големите езикови модели или LLM, сега вече тези агенти имат мозък. И от година и половина на практика това е най-модерната област за развитие на изкуствен интелект. Така наречения агентен изкуствен интелект. Той дори започва да се изявява като доста по-различен от генеративния и може би ще се оформи като трета форма на изкуствен интелект, но все още е твърде рано да говорим на този въпрос. Това са основните методи. Както виждате, изключително широк диапазон на основния изкуствен интелект. Каква е историята на изкуствен интелект? От кога се е появил той? Той не се е появил от дълбока древност, така да се каже. Една от причините за това е, че, както виждаме, естественият интелект, нещата вървят към изграждането на силициев мозък. Тоест, ние имаме някакво цифровизацията, силициевата компонента започва да става доминираща. Тоест, ние имаме един обективен силициев носител. Тоест, в основата на тази технология е компютъра. И затова той не може да се появи в тази си форма, защото той изисква множество изчислителен капацитет преди появата на компютъра. Затова аз в този слайд искам да посоча каква е основата преди да се появи формално и официално изкуствен интелект, както ще видим през лятото на 56-та година на миналия век. Но тук първо появата на компютъра и второ четирма, бих казал, титана на различни теоретични области, свързани с изкуствен интелект. Клод Шенън, който е автор на теория на информацията, Норбърт Винер, който е автор на кибернетиката, Джон фон Нойман, който е автор на практика на компютърните архитектури и най-вече гения на Алан Тюринг. На практика директно началната теория на изкуствен интелект е създадена от Алан Тюринг. Особено в тази му статия
през 1950 година. Той създава и така наречения исторически Тюринг, тест на Тюринг, който все още има големи спорове, който се твърди дори преди няколко месеца, че най-сетне е преминат от последните няколко модела на ChatGPT. Ето виждате, над 75 години все още не може да бъде преминат. Но формално изкуственият интелект се дефинира през лятото на 1956 година в един семинар в колежа Дортмунд, щата Ню Хемпшир. И тук е снимка на тези основатели, така, теоретични основатели на изкуствен интелект. И тук съм дал какво те мислят като направление и какви са целите на това направление. И както се вижда, че тези цели все още не са изцяло реализирани. И примерно, тук най-лесно ми е да посоча, че ето цел номер 3 са невронните мрежи. Тоест това е била начална цел, която продължава да се развива вече над 70, близо 70 години. След което кривата на научния изкуствен интелект е доста лъкатушеща. Както казах, лятото на 56-та година с фанфари, с много обещания се дефинира това направление. Следва много щедро финансиране от правителството, най-вече на Съединените щати и Великобритания и на военните му организации. За съжаление, тези така доста гръмки обещания не биват реализирани в рамките на следващите 10-12 години и след 68 година това финансиране спира. И то спира за почти 10 години. И този период се характеризира с така наречената зима на изкуствения интелект. След което обаче започват бавно да се появяват тези технологии на експертни системи, която в един момент бизнеса казва: абе чакайте, ние тук имаме много експерти, защо да не използваме техните познания? Компютрите започват да стават все по-мощни, появяват се еволюционните компютри и така нататък. Появява се невронните мрежи вече могат да се самообучават и оттам нататък могат да предсказват и стават решаващ фактор след 86-та година. И започва едно постепенно нарастване от началото на 90-те години и се стига до бума и до този технически пробив на дълбоките невронни мрежи през 2012 година. Когато в университета в Торонто този екип на Джефри Хинтън, всъщност той е автора на алгоритъма един от авторите, те са трима, за изключително важен алгоритъм за самообучение на невронните мрежи на backpropagation, те успяват да синтезират тази дълбока невронна мрежа, наречена AlexNet, на Алекс Крижевски, този, който е направил който е реализирал програмно този алгоритъм, и Ля Суцкевер го е реализирал алгоритмично, а Джеф Хинтън им е бил научен ръководител. Той е идеолога на цялата тая работа. Защо е важно всичко това? Защото той се прилага на една стандартен тест за изображение с 1000 изображения, 1 милион изображения, включваш 1 милион изображения. И грешката на диагноза преди тази конструкция е била 26-28%, след това пада на 16%, а съвсем бързо за 2-3 години, вече 14 година пада под грешката на човека. Защото те показват, че за да
имаме по-добра грешка, за да имаме по-ниска грешка, ние трябва да използваме разнообразни архитектури. И те го правят. След като това става, се отваря вратата към бизнеса. За няколко месеца и Microsoft и Google се борят да привлекат този екип към тях. Google успява, плаща им 44 милиона долара и след което в ускорени темпове започва най-важната фаза на историята на основния изкуствен интелект. Аз го наричам големия взрив в икономиката, на експанзията в икономиката. И това стана в рамките на 7-8 години. И то стана на две фази. Първо, технологични гиганти, тук не случайно съм сложил Google, Apple, Microsoft, изсмукаха критичната маса от специалисти от университетите в технологични гиганти и те в ускорени темпове започнаха да създават нови алгоритми и инфраструктура, която да я споделят с големия бизнес. Защо тази християнска, бих казал, политика? Ами защото по този начин те можеха да се осигурят повече на брой клиенти и така те можеха с обратната връзка на също на опитни специалисти да подобрят тези алгоритми. И по този начин, и аз съм бил свидетел на този процес, докато бях в групата по изкуствен интелект на Dow Chemical, една от големите компании, и така в рамките в общи линии 10 на години, от няколко хиляди, бих казал края на 90-те години, когато това беше научна област, едва ли повече от 5-6 хиляди специалиста бяха въвлечени в разработването на научните проблеми на изкуствен интелект. Вече това е официална статистика за Съединените щати, че през 19-та година над 1 милион и 800 хиляди специалиста са използвали системи за изкуствен интелект, от които 184 хиляди са учени за данни, Data Scientist, т.е. те са разработчици на системата. И тук ще завърша тази експанзия на основния изкуствен интелект с заключението, че от научна област, когато започна от няколко човека през април 1956 година, премина през няколко хиляди в края на миналия век и сега вече и 19-та година и преди появата на генеративния изкуствен интелект, това вече са милиони в областта на икономиката. Определено мога да кажа, че в Съединените щати изкуственият интелект е генератор, двигател на дигиталната икономика. Там основният изкуствен интелект вече е вплетен в икономиката. Никой обаче не очакваше социалния взрив, който се предизвика от следващата различна форма на изкуствен интелект, генеративния изкуствен интелект. Ние в подробности ще говорим за този процес в друга лекция, но последния пункт, който ще разгледаме в тази лекция е едно сравнение между двата метода. Ние говорихме в съвсем съкратен вид и аз ще повторя това, което говорихме в въвеждащата лекция за изкуствен интелект. Какво е генеративният изкуствен интелект? Че това е форма, която генерира съдържание. И това съдържание в момента над 90% това е текст, но постепенно започват вече да се появяват и другите му форми, образ, видео и звук.
Но на практика, което е от гледна точка, от алгоритмична гледна точка, генеративният изкуствен интелект просто е един компресиран интернет в огромни, дълбоки невронни мрежи с милиарди, някои от тях е с трилиони параметри. И това, което тези дълбоки невронни мрежи, наречени големи езикови модели, правят е, когато им се зададе някакъв въпрос, те дума по дума или толкън по толкън, те я предсказват на база на анализ на съдържанието на въпроса и с които те се опитват да намерят най-верната дума чрез параметрите, на които милиардите параметри, на които този модел е трениран. По-подробно за този тип модели в следващата лекция. Едно съвсем грубо сравнение между основния и генеративния изкуствен интелект. Каква е основната функция на базовия или основния изкуствен интелект? Че той идеално изпълнява задачи, които са точно и ясно формулирани. За разлика от генеративния изкуствен интелект, който той успява да генерира съдържание. Примерно, какво искам тук да подчертая? И тук разликата е много очевадна с един прост пример. Основният изкуствен интелект, той може да предскаже, той може и да оптимизира. Докато генеративният изкуствен интелект, той може да напише поема, той може да направи видео, но той не може да оптимизира. Той не може, неговата математика е изключително слаба. Особено висшата математика не съществува като такава в настоящия етап на развитие на този тип изкуствен интелект. Как се обучава основният изкуствен интелект? Той се обучава от предефинирани правила и с помощ на човека. Тук той се обучава от огромно количество данни. Както отбелязахме, той на практика изсмуква целият възможен текст, който е наличен в интернет. Автономия, той на практика традиционният изкуствен интелект, той е по-фокусиран в специфични алгоритми. Той не е много гъвкав. Докато генеративният изкуствен интелект, той може да кажем на ChatGPT, вие може да зададете множество промптове и които да решат, които да отговарят на разнообразни въпроси. Той може също не само да ви генерира текст, той може да ви генерира и образ, все повече и повече той може да ви генерира и различни мултимедийни функции. И тук съм подбрал и този слайд за сравнение. Аз го наричам матрошката на изкуствения интелект. Защото искам да разберете едно, че генеративният изкуствен интелект се базира на основния изкуствен интелект, че той е част от цялото. Цялото е широкия изкуствен интелект. Част от него е машинното обучение. Тези технологии, за които примерно една от които са и невронните мрежи, тези технологии за машинно обучение, които са дадени в дясната част тук. Както виждате, една от тях, широката технология е невронни мрежи, по-тясната технология е дълбоки невронни мрежи, на което се базира генеративния изкуствен интелект.
И затова аз започвам с основния научен изкуствен интелект, защото той дава широката основа на технологията. Генеративният изкуствен интелект, независимо, че е най-популярният и най-вероятно ще се остане за дълго време най-популярният, той е върхът на айсберга. Той е се базира на една от тези технологии, дълбоките невронни мрежи. Какво да запомням? Много неща споделих в тази лекция. Съм реалист, че едва ли всичките ще запомните, но според мен най-важното е да разберете, че имаме два типа основен интелект. Два типа изкуствен интелект. Основен и генеративен. И че самата дума основен изкуствен интелект показва, че генеративният се базира на него. Също друго важно качество на основния изкуствен интелект е, че той има 4 главни функции. Самообучение, предсказване, способност за разсъждение и решаване на проблеми. За съжаление, както ще видим, генеративният изкуствен интелект няма все още всичките тези 4 функции. Затова ние продължаваме да използваме двете форми. И много е вероятно в следващите няколко години да вървим в тази посока. И тези 4 главни функции, за да се реализират, им трябват няколко метода. Сложни методи, като невронни мрежи, дълбоки невронни мрежи, дървета на решение, еволюционни алгоритми и така нататък. Едва ли ще запомните всичките, но важното е да запомните, че те са много. Дори този списък е много кратък. Реалното количество е 2-3 пъти по-дълго, което се използва. И основният изкуствен интелект на практика започва от 50-те години. Затова, за да започнем, му трябва първо физически носител компютър, но му трябва и методология. И тук няколко метода, няколко научни направления се синтезират и най-вече този синтез начален се реализира от Алан Тюринг, след това се поема от няколкото начални бащи на изкуствения интелект през 1956 година, след което той в течение на няколко десетилетия в една доста, бих казал, променлива траектория с ту успехи, ту неуспехи, в края на краищата се развива като научно направление и прави този пробив в 12-та година, който заинтригува технологични гиганти, след което технологията на дълбоките невронни мрежи, понеже се умява, позволява да реализира, да решава проблеми в областта на естествения език и в областта на изображенията, които са много важни в областта на рекламата. И оттам нататъка масово започва навлизането на основния изкуствен интелект в икономиката, особено в икономиката на Съединените щати. Бих казал, че вече почти няма голяма американска корпорация без звена за развитие на изкуствения интелект. Генеративният изкуствен интелект е популярна форма на изкуствен интелект, която генерира съдържание и доминира технологията след 1922 година. Това не значи, че основният изкуствен интелект е спрял да се развива. Той продължава да се развива, поради което аз отделям достатъчно време и на двете форми. Както ще видим по-нататъка, развитието на изкуствения интелект се базира на една оптимална интеграция между основен
и генеративен изкуствен интелект.